Всичко е вред. През февруарската заплата ще получат куп, увеличено за януари и февруари. Знаете, това винаги е ставало, когато увеличение на заплати се извършва от 1 януари, тъй като се приема едно постановление на Министерски съвет за изпълнение на държавния бюджет. Без него не може да се приеме никакво друго постановление. След това беше прието постановлението за заплатите на военнослужащите и те ще ги получат с февруарските заплати. Тези момчета, които се върнаха вчера и тези, които са там, също ще получат увеличение? Разбира се, всички военнослужащи. Защото разбрахме, че сте се извинили вчера пред момчета, че се забавят. Напротив, точно това казах. Че тъй като имаше запитване до мен, защо не са получили в сметките си увеличени заплати за януари. Аз им обясних защо не са включили. Не са видяли в сметките си съответно увеличение на заплати. Така че няма никакъв проблем. Те са ви питали? Да, още като бяха там, старшия национален командир ми запита, че има такива запитвания и аз му отговорих. Отделни военни и вече запасни офицери могат да излезат на шествие. И председател е запасен офицер. И като запасен офицер той вече няма задължението да бъде деполитизиран. Така че те могат да излизат на шествие по най-различни поводи. Нямам нищо против всеки да изрази свободно своето мнение. Аз мнението тяхното го имам. От 1700 имащи право си поискаха да напуснат армията по собствено желание 658. В този момент имам дори рапорти и молби за връщане на някои от тези хора. Аз никога няма да ги върна първо, поради проста причина, че нямам законно основание да направя това, да отменя своята заповед за освобождаване и те ще трябва да кандидатстват по цялата процедура от самото начало, като възраст, деполитизирани, декларации за съдимост и така нататък. Така че това предстои да се направи. Не искам да кажа, че това е масово, но има отделни рапорти, които искат да се върнат на работа. Дори хора, които са били освободени 2008, 2011 година, искат да се върнат на работа. Колко такива рапорти говорим? Единици са тия рапорти, но това е показателно. Да, имам на един пилот и на един техник на пилота. Но важното е друго. Важното е да се знае, че всъщност с това, което въведахме, което при всички случаи е ново изискване, което на практика не съществуваше до този момент, но то е характерно за всички държави от НАТО, които имат такова изискване и за възраст, освен за стаж, навъртян в въоръжените сили. Така че с това им дадахме възможност да служат по-дълго. Тъй като аз до сега имах право при натрупване на този стаж от 15 години за пилоти и 27 години за останалите офицери да ги освободи от армията без никакви мотиви. Просто по целесъобразност. Сега аз нямам това право, докато не навършат съответната пределна възраст. Тоест те могат да служат още 4-5 години спокойно на местата, където са. Това, че някои решиха да напуснат да, излезоха опитни офицери, но общо взето офицери, които са стояли 10-12 години на една съща длъжност. Тоест те са загубили до известна степен перспектива да се развиват по-нататък. В същото време освободиха места на други млади офицери, които са също така добре подготвени, които имат натрупан опит, майори, капитани, които ще вземат техните места. Това е. А заради преструктурирането, колко души ще излезат тази година от армията? В смисъл ще бъдат... Значи миналата година съкратихме 3063 щатни длъжности. И това беше добре, че доста голяма част от офицерите, които трябваше да напуснат, те поискаха доброволно да напуснат. Тоест не се наложи да освобождавам някои. Имаше естествено хора, които ще бъдат освободени по организационно-щатните промени. Те вече някои от тях са освободени. През януари освободихме 293 основно войници, които не пожелаха да се преместят от един гарнизон в друг. А през тази година планираме да бъде 3 пъти по-малко този брой. Някъде около 800 щатни длъжности. Да, така че вие знаете, че имаме задължението по решение на Народното събрание да съкратим 5700 военнослужащи. Щатни длъжности за военнослужащи. Така че ние се движим абсолютно по план и няма никакво нарушение или отклонение от този план. А защо се получава твърдение, че 20% от офицерския състав вече е напуснал? Аз не знам кой прави тия твърдения. Да, чето го. Аз чета статията. Не, значи и с президент сме се разбрали, той след това направи нещо друго, като изказване. Чуйте внимателно. Що се касае до 20% офицери, окомплектоването на българската армия към момента с офицери е 89%. Ако извадите от 189, колко става?
11%. Точно толкова бяха и преди тези съкращения. Така че имаме възможност, ние имаме випускници от академията, имаме випускници от Националния военен университет да попълнят местата. Имаме някои дори офицери, които не можаха да намерят своето място щатно и бяха на дублиращи длъжности, особено във флота. Сега те ще намерят своите длъжности.